готовили сте за битка? Чуй зуба на костенурките нинджа! Те говорят! Но и Шрёдер няма да стои тихо и кротко! Преследване с мотори! Това е Дракон Косач срещу Рафаело с неговата бойна черупка в боен режим! Иха! Малко помощ тук, момчета! Скейтборд атака! Супер скейтерски номера! Говорещи фигури, мотори, скейтборди, костенурките нинджа. От Феликс Тойс.